хубава компания съм днес. Готини, пеещи, талантливи хора, които ще бъдат капитани в куиза. Странно е, че този път няма да са двама, а ще бъдат трима. Ей това красиво момиче Цвети Радойчева. Цвети, добре дошла. Здравей, много ми е приятно. И на мен ми е приятно. Стефан Илчев, който толкова пъти ми е бил гост и е мой приятел. Много се радвам, Стефане, че си тук. Този път има една история, за която ще ни разкажете двамата, заедно с Джордж Грейси. Здравей и ти, добре дошъл. Благодаря. Историята, която ще ни разкажете заедно, е обща песен, нова. Точно така. Но аз предлагам да започнем от дамата. И тя има нова песен. Цвети, разказвай ми за която. И аз имам нова песен, казва се Love in Sofia. Разказваме наистина за първите емоции, за влюбването между двама души, което се случва именно в нашата столица, София. Мисля, че влюбването е нещо прекрасно, на всеки се е случвало. Така е. И доста хора ще се припознаят в тази история, защото да се влюбиш е нещо много прекрасно, на интуитивно, на емоционално ниво. Разбира се, след това вече в познаването хората разбират дали си пасват като светоусещане, като ценности. Но тази песен наистина носи много лятно настроение. Създадахме я заедно с подкрепата на Национален фонд Култура. Тя е по моя музика. Аз така бих казала, която е била написана отдавна, разбрах, Цвети, музиката. Да, преди две години написах музиката, но аз съм човек, който смятам, че всяко нещо в живота се случва в определения момент, именно когато трябва. И търсих така най-подходящия текст, който да, така, да вгради в нея и да изпратя като послание на хората. Мисля, че е много подходящо как за лятото. Как стана с текста? Текста е на Йордан Гергов, едно младо момче, което е много талантливо, българин, живеещ във Виена, който прави доста така, текстове на български песни. С него се свързахме в социалните мрежи. Вече това е изключително лесно да направиш този контакт с много хора, с които можеш да работиш. И така си паснахме аранжимента на диджей Роско. Много хитов, много дискотечен. И ни разказваш готина софийска любовна история. Точно така. Точно тези места, на които двама влюбени си питали първите трепети, мисля, че да, много хора ще се припознаят и именно в тези места и в тази мелодия. Стефане, каква история разказваш ти във вашата песен? Ви разказвам за това, че човек трябва винаги да държи тази хубава енергия, позитивна в себе си, независимо дали света е на снопък и на главата. Свидетели сме какво случва в държавата в момента. И независимо само в държавата и в света, трябва да пазим тази положителна енергия и затова и клипът е толкова цветен, а затова трябва да пазиш този вътрешен блясък, който имаш и да го предаваш на хората. При мен, слава Богу, имам таланта да го правя чрез музиката. И наистина аз се радвам, че имахме възможността да говорим с Цвети преди да влезем в ефир, че наистина България в момента има нужда и музиката от такива положителни неща, от хубави, от настроение, от цветове, от емоция, музика, която те накара да те, да се развиш, защото две години достатъчно добре не се използваше лятото, по обясними причини. И трябва наистина да заредиме с някакво настроение. Ако не дойде от нас, откъде да дойде? Тук мисля, че съзирам нещо общо. Тя си е намерила текстописеца в социалните мрежи. Мисля, че и ти така откриваш Джордж, който да рапира в песента. Точно така е, да. И имах готово демо, което имаше час определен, когато исках да има рап. И след като песента е регетон, той просто се появи някакси абсолютно е така. Джорджо, ти занимаваш ли се с музика преди това? Въобще, как така стана тая история? Ами да, занимавам с музика от години нещо, но до момента не бях правил подобен стил музика. Нали, аз съм живял в Португалия, в Испания, имам доста до този тип музика. Нали, говори езика, говори испански. И като казах на Стефан, нали, той каза, добре, искаш да пробваш да запишеш, ако стане добре, ще направим сантаж заедно. Аз бях окей, да, правя го, нали? Защото все пак като млад артист като мен, това си е много добра възможност да направя песен с утвърден изпълнител като Стефан Илчев. И се получиха добре нещата според мен и така. Лятно, звучи ми такова едно свежо лятно и с такова настроение заредена песента. За мен е регетона и въобще тази музика, която е латино ориентирана, тя за мен е единствената музика, която просто е кодирана, те накара да се раздвижиш, да се разтанцуваш. И за мен е нещо ново, защото до сега не съм правил такъв тип музика. Реши, че испанския ще изстои също много ами добре. Ами на тази музика, ако не испанския език, ще си ли по-добре. Затова комбинирахме английския текст на Крум Георгиев, музиката е на Мага, видеото с тези готини
визии цветни въобще до днешен ток. Искам и за твоето видео цвет, да. И за вашето да ми разкажете. Добре. Твоето е на много интересно място. Твоето пък е сменяш прекрасни туалети. Аз така акцентирах върху един имиджов клип. Заедно с Радина Миленчева го направихме. Доста талантлива, креативна, млада режисьорка. С нея направих и миналата си песен, видеото към Let Me Be. Мисля, че трябва може да се усетиш с хората, с които работиш. Първо на така емоционално ниво, да си паснете като идеи, като общи виждания за това как да изглежда проекта, защото аз винаги участвам в това как да изглеждам, как да бъдат нещата, визуализирам предварително какво ще се случва и как ще изглежда моя проект и с нея наистина се напасваме прекрасно, което е така гаранция за успех. Кой избра туалетите? Визията предимно аз я избрах, заедно с така още една дизайнерска къща Paloma Fashion, с които така се сработихме много хубаво, но като цяло аз съм човек, който имам отношение към модата още от малко дете и смятам, че тя е въпрос на това да изразиш себе си и своя начин, по който усещаш своето възприятие за света. Мисля, че именно това изразявам себе си в туалетите, в начина, по който изглеждам. Чудесно изглеждаш и гледайки този цвят, с който си в момента, ти имаш един подобен цвят в клипа. Оранжевото е при мен. Не, такъв ярко зеленикаво нещо. Имаш да, един цвят, което изразява там. Зеленото е една от визиите в зелено. Спомням си, че в... Да, на готино място си снимал. Да. Това става много актуално, тези обърнати места. Къде ги намери? Режисьора, още като при първата среща, казах му, че искам да е нещо наистина място, което не е снимано, нещо, което не сме виждали. Защото за мен самата песен е нещо ново, предполагам и за него. И когато решихме вече, че ще е комбинация, ще е фьючеринг, той предложи тази къща, която се оказа, че е на 20 км в Бургас до Черноморец. Аз въобще не съм знал, нищо съм от Бургас. И ти си там местен? Местен е от малко 20 години не живея в Бургас. И като я видях и така, ма какво е това място? И почнах да разучавам и ми стана супер интересно. Отделно ти влизаш и ходиш по тавана и всичко ти е на... Много, много интересно беше през цялото време. Джордж, ти зарадва ли си? Ти влизаш по един интересен начин през едно кръгло хоп, повръщане. Да, влизането много интересно, между другото. Наистина, доста добро решение на режисьора. Поздравление за него. Иначе да, аз също съм доста доволен от клипа. Много интересна локация. Аз за първ път бях там. И наистина мога да кажа, че е много най се получи. Да. До ден днес е с това оранжево стоя костюм, просто ми побърквате, ама Кристиан Пижов, той е виновен. Моля ви се, свържете се с него, ако искате да го питате откъде. Е, това ми е любимото място, между другото. Аз много обичам да пера, не знам дали много хората не знаят, но това е любимото ми място, което... Обичаш да переш? О, обожавам, това ми е, да не кажа, леко като мания. Ами ти, защото си маняки на тема дрехи, това го знам, нищо, че тук не сменяш 300 визии, нали? Само 3. Да, и Цвети казва колко обича, разбира се. Аз не е като давам, мога да разбера, че гардероба трябва да е препълнен. Ти си и на обувки маняк, освен на дрехи. Така колко чифта имаш, знаеш? Не знам. Просто срам те да кажеш. Има такива рето, не съм ги обувал. Не, срам те да кажеш. Срам те да кажеш. Той е четирицифрена. Дай Боже да станат някой ден. Така като тези, например, на световните звезди, като гледаш, то да е цяла стая. И световни, ти Кремена Ковачен не познаваш ли? Кой? Чувал съм. Обувки да искаш. Това да е само обувки. Да. Добре, чудесно, но сега не мога... Гледаме Цвети, но Цвети, когато и да съм е виждала, тя е в добра форма. Предполагам, че много се грижиш за външния си вид. Аз съм човек, който не изпада в крайности. Смятам, че те са вредни. Опитам се да мирам баланса в живота, във всичко. И се радвам, че се умявам във времето. Да. Това е въпрос на това човек да работи върху себе си, върху своите емоции, върху своите усещания за живота и да научава така да учи този основен урок според мен. Емоциите му не ми се отразява на корема, например. Не знам защо, някак си. Щом казваш, че се емоции стават добре. И така, и да можем да се отърваме от зависимости. Това е много важно нещо, за да вървим по пътя да заобичваме себе си, което според мен е основно, защото няма как да обичаме другите хора, ако не обичаме себе си на първо място. Ми беше
въпроси, да. Но няма нищо. Нека да по-философстваме. Не изпадам в крайности, хапвам си това, което ми харесва, да. Но пък гледам да не прекалявам с неща, които са по-вредни, да. Мазни храни, тестени неща. Аз имам една алергия и покрай нея сен такава. Да. Избягвам млечните и да. Също така... Добре, за... Джордж, няма какво да го питам, защото предполагам, че спортува, виждайки... Той и модел. Аз и я тренирам, да, аз се занимавам с мода също. В принцип, мен баща ми е спортист, аз на тази тема съм благословен. Нали, че имам хубава структура тяло, но разбира се, като всеки човек, който иска да изглежда добре, трябва да се поддържам, храна се здравословно. Нали, нищо съм на 22 години, не си внимавам какво ям, защото вярвам, че ние сме отражение на това, което приемаме. Нали, така, и избягам боклуци и затова си гледам да живея здравословно. Малко ще изолирам сега хората, целунати отгоре, да имат такава физика и много духовните хора, които някак си успяват с емоциите. И стигаш на мен, да. Да се поговорим ние двамата. Слушам, какво да. Направи? Аз ли какво направи? Какво направи, защото все пак теб съм те виждала и в друга форма, по-обла. Нека така, кажем така. По-плътни, по-кукавичък, по-така налят. Но винаги съм се стремял, може би от 7 години насам, да се храня абсолютно здравословно, изключвам съм млечните продукти, гледам да не прекалявам с тесто, въпреки че много обичам, сладко съм си хапал, но никога не е било в някакви прекалени количества и никога не съм могъл да постигна, въпреки тренировки, някакъв добър и може би за това, че... Сега? Ами направих на януари месец края при доктор Шарков една липосукция Вейзър Про се казва. Тя е High Definition. И аз искам да благодаря, защото наистина... Какво е тази? Каква е тази липосукция? Ами тя не е от типичната липосукция, която е преди първоначалните, които те... Да, да. С тези шишове. Да. Мазнинки. Сега се инжектира една течност, която разгражда и само се изсмуква мазнината и след това за благодарение на лазер се дефинират и се структурират мускули по твоите, които всеки един човек има коремни мускули. Аз в момента съм с плочки, които никой не съм виждал. Ти си дефинира плочки, как ами добре не, аз, звучи. Аз се спах, между другото, толкова сладко си бях заспал, 3 часа и половина и след като се събудих, дали... Боже, как искам да... Вече има да, плочки. Ами всички казват, но не боли ли. Ама хора, вие седите по 10 години в фитнеса и нали, резултата не е да, сигурен. Да, и ме боли просто, аз мускулна треска съм непрекъснато. А сега изпитваш 10 дни така дискомфорт и като се видиш след това, опа, плочки. Само на плочки ли става? Или на други места може? Ами, предполагам, че и на други паласки. В смисъл, аз сега вече се влизам в залата, тренирам, може би вече втори или трети месец, ако не се лъжа. Защото все пак имам момент, здраво, който трябва да има период, на който това нещо да заздраве, кожата си вземе мястото. Кажи ми, и няма рязане. В смисъл, хора, няма рязане. Не се страхувайте. Аз не се притеснявам да говоря за тези неща. Защото в крайна сметка сме 21 век и човек, като иска да изглежда добре на 40 години, мисля, че може да експериментира с тези неща. Знаете, би ли прибегнала до някакви такива неща, корекции, пластична хирургия? Най-вероятно не. Аз не намирам нещо, което трябва в момента да питам правя. В момент, може би в някакъв момент, когато така, годинките напреднат, разбира се, че някакви дребни неща по себе си бих направила, за да изглеждам по-добре, защото аз съм човек-артист, излизам на сцена. Да, е. Това е нормално, мисля, но пък за някакви такива по-големи така промени, определено не съм за. Добре, отиде в Италия ти сега на рождения си ден, да. Който беше април. Неодавна, да. Не яде ли пица, паста, не се ли изкуши в тази Италия, да се порадваш на живота? Е, порадвах се на живота, изядох една пица и всъщност от януари месец до сега съм изял 2 пици. Това ми е тестото за тези вече половин година стана, ли? Да. Как минава това време? Изял съм 2 пици и в една компания, даже бяхме заедно тогава на една вечеря и буквално ми бутнаха в 2 лъжици сладолед, които изядох и това е сладкото, което съм ял от тогава насам. Никакво сладко. Ами, никак не ми е мъчно, аз се радвам, че имам такава воля и искам да ви кажа хора, че без воля и без желание нищо не може да се случи, наистина. Колко време откара в Италия? Много малко, за съжаление, но бях пак преди 2 седмици там и след 2 седмици пак... А всъщност ти причината да отидеш е интересна. Я кажи, защо това е любопитно. А от 4 години насам имам човек много близък до себе си, който е астролог и жена е. И се допитвам до нея какво трябва да се промени, за да може да си смениш годишния асцендент. Това не знам дали хората го знаят. Аз го разбрах също скоро и затова бях в Монако, бях в Лисабон. Точно на рождения ден можеш да го точно направиш. Точно така, да. Или деня преди, или деня след. Много е интересно, зависи от часа, който си роден. Да.
И е супер интересно. И се падна, че трябва да отидеш в Италия, така ли? Да, в Рим, специално Рим. В Рим, за да си обърна асцендента, който по рождение ми е стрелец, да стане лъв. О, ти сега ще мачкаш всичко. Еми, почва, дай Боже. Лъв. Да. Аз съм лъвче, да. Аз съм овен с асцендент стрелец по рождение, сега съм лъв, само огън, не би... Много, много Италия. Освен това, моите прародители са там. Прадядо ми... такова генетично изследване ли? Прадядо ми е бил италянец. Вкъщи в Бургас е родословното дърво и аз нося неговото име. Той е бил от едно градче Мензоли, мисля, че така се каже, до Милано. И не отиде до там? Отидох, преди две седмици бях там. До Мензо? Да. Сладко ли е градче? То там няма нехубави градчета. Ми... Не, от типични. Интересното е, че тази фамилия, с която е бил дядо ми, е в момента от най-големите производители. Много рядка фамилия на сирена и на млечни продукти. Така че, може би, някъде там имам някакви роднини далечни, които са така приятно... Може трябва да откриеш това много нещо. Много искам, много искам. Дядо, това е близко... Близък не толкова родина, далеч, който може да се намери. Имаме снимка, всичко седи значи, вкъщи. На другия път ще дойда с теб. Заповядай винаги. Ще водиш представител, който еде млечни. Нали? Да, Цвети, да, не да, можеш да вземеш, тя не е да млечни. Да, аз съм по-млечни. Цвети, след малко ви дигам, за да играем. Коисто нещо любопитно, пък за него им беше любопитно за рождения ден. За теб имала си премиера, ти си мечтала да имаш изявана сцена като актриса и много особена премиера. Аз съм много щастлива, че успях да си осъществя и другата детска мечта, именно това да си звям на театрална сцена и да бъда сатирична актриса, защото смятам, че детските мечти са най-истинските, идващи от сърцето и истинско щастие, когато вече ги осъществим. Да, премиерата беше в Елин Пелин при пълна зала, но така беше доста труден, неприятен момент за мен, защото буквално дни преди премиерата аз започвах с всеки ден изминал да загубвам все повече и повече своя слух след постсиндроми от COVID. И буквално на премиерата аз бях почти без слух. Много-много намален, но някакси това нещо успя да ме мотивира, да ме амбицира и да дам всичко, защото щом ти излизаш на сцена и си поел отговорността да бъдеш там, ти трябва да дадеш всичко от себе си ти, и хората добре, че не трябва да разберат. Добре, че ти си наясно какво върви като текст, какво можеш да се ориентираш, защото това е ужасно нещо. Всичко ми беше ясно и аз съм 45 минути сама на сцената. Това е почти като то си е моноспектакъл, в който аз играя един огромен контраст от мен като образ. Една така доста лековата, млада жена, съвременна кифла, която се интересува само от дрешки, само от някакви така подобрения по себе си, силикони. Тя изобщо не намира за нужно да чете книги, не намира за нужно да работи върху това как да общува с хората по-добре, по-хармонично и изобщо да развива себе си в всякакъв аспект. Но пък това е изключително предизвикателство, защото смятам, че именно добрия артист е именно този, който умее да предизвика себе си, да влезе в обувките на някой по-добре да не... коренно различен. Имах преди по-добре да не се предизвикваш никога по такъв начин. За мен беше много емоционално и много голямо желание имах наистина да изпълня и да не провали по никакъв начин премиерата. И смятам, че го направих, да. Джордж, пред теб какво предстои лятото? Ами, пред мен предстои много работа. В момента съм изцяло концентриран в това да се развивам, тъй като имам много големи цели. Нали, насочен съм към чужбина. Там ли искаш да отидеш? Ами, да, принцип, аз, както споменах, съм израсъл в чужбина, нали? И просто там повече го усещам, там мащабът е друг. Някакси повече ме влече вътрешно, нали? Разбира се, аз завинаги съм си българин, горд съм, че съм българин, но просто ме влече към чужбина, нали? И това ми е целта, да се развия в чужбина. Целта ми е да съм не пърдя. С музика искаш или? С музика, моделство, също така съм сочен към актьорско майсторство. Нали, целта ми е да пробия в чужбина, тъй като... като в момента няма много успешни българи в чужбина. Нали, преди това също не съм забелязал да има много с музика. Нали, сякаш се ограничават. Има много талант в България. Смятам, че всичко е възможно. Стига човек да има някакси по-голяма визия за нещата. Нали, ако го вярваш със сърцето си и го виждаш с главата си, може да бъде постигнато. И това искам да покажа на хората, че всичко е възможно, без значение откъде тръгваш. Нали, аз тръгвам от малко семейство, скромно семейство. Искам да давам пример със себе си, че стига да го вярваш, може да постигнеш много, така че съм изцяло концентриран в работата и да се развивам на макс, разбира се. Не забравям да живея, защото живот е хубав, човек трябва да се наслаждава.
Така, че е браво, това, да. Джордж. Има и такива млади хора, слава Богу. Обичам такива вдъхновени има. Да, най-важно да живеем от сърце. Това е най-важно. Точно така. Сега ще изиграят обаче един квиз от сърце. Супер. Добре. Двамата капитани на един отбор. Добре. Свети ти на другия. И така, сблъсък, веднага след рекламата. Let's go. Don't believe me, just why. Don't believe me, just why. Don't believe me, just why. Party people! Капитаните са повече от участниците. Но, знаете, капитаните, ти си бил вече в куиза. Много е забавно за тези, които не знаете. Може да взимате еднолични решения, да не слушате отбора си. Важно е обаче и да коментирате, да обсъждате, за да стигнете до, дай Боже, верният отговор. И така, любовният живот на известни личности е първата категория. Има въпроси за единия отбор и за другия от тази категория. Предлагам да започне отбора с капитан Готината Цвети. И така, слушайте, Цвети, вашия въпрос. Добре. По какъв начин през 2017-та Ервин Бак доказва любовта към съпругата си, великата Тина Търнър? А. Купува и Баро камера. Б. Издава книга с любовните си писма до нея. С. Дарява бъбрека си, за да спаси живота й. Д. Моли е повторно да му стане съпруга. Сега, ако беше дарил... Тихо! Въпрос за Бако. Това е интересно. Ако беше дарил бъбрека си, щехме да знаем, че е имала такава операция застрашаваща. Баро камера, надали? Баро камерата беше Майкъл Джексон с Баро камерата, и то не му помогна много. Издаване на книга с любовните си писма до нея звучи романтично. Моли е повторно да му стане съпруга. Аз мисля, че де. Че пак много усещане имам. Еми, това е много хубаво признание, нали? Пак, толкова те обичам, че искам пак и пак наново всичко да живе. Тук аз мисля, че пак отговор е въпрос, защото пише доказва. Доказва. Еми, ето като ако... Значи трябва да направя нещо... Моля втори път, да, аз помоля и 300 пъти. Ама ще помолиш само ако обичаш някой. Прекрасно доказателство на любовта е втори път да я помолиш, да. Значи си доста така сигурен. Ама той е прав и издава книга. Ако си истински мъж, ще дадеш бъбрика, според мен, ама как? Е, ти сега от кулинарна гледна точка. И дадеш бъбрика да нещо... Между Б и Д сме май. Или издава така книга с любовните писма, или повторно. Покажи смелост и гласувай каквото намери за добре. Ние сме с теб, за теб, с теб, добре, с теб. Добре, аз съм смела. Рискувам? Де. Браво! Рискуваш де. Сега, Дарко направи при нас една много дълга тема, да, разказани за целия живот на Тина Търнър. Имаше неща, които наистина бяха впечатляващи и си струваше да бъдат запомнени от вас, мили мой. Но както не веднъж казвам, Никола е изключително умен човек. Вижте верният отговор. Бъбрека. Защо не ме слушате? Аз не съм била по това време, така че вие сте виновни. Еми... Защо не сте запомнили? Наблегнахме на това, Дарко, даже го питахме, вярно ли? Да. Ервин Бак е 16 години по-млад от нея, след поредица от насилници в живота на Тина Търнър, нещо, за което всички сме чували и знаем. Те имат връзка дълго време, през 2013-та се женят. 5 години по-късно той дарява бъбрека си за нея, защото се оказва, че е в много тежко състояние. На 20% работят само двата и бъбрека. И живото застрашаващо състояние ще е да си отиде. Какво казва тя в автобиографията си? Тогава Ервин ме шокира, като ми каза, че иска да ми даде един от бъбреците си. Не можех да повярвам, дори още не мога. Когато той мисли за бъдещето си, мисли за мен. Моето бъдеще е наше бъдеще, така ми казва той. След трансплантацията се чувствах едновременно щастлива, съкрушена и облегчена, че и двамата преминахме през това и оцелахме. Браво, Наталка. Много страхотно. Браво, Никола. Браво. То не е било от кулинарна гледна точка, се оказа. Не е от кулинарна, но въпреки това прав се оказа. Ние го помнехме от Дарко. Вече ще го запомним. Тогава го кулихме, Дарко, ама не го слушахме. Ми да. Ето, гледайте сега вашият въпрос. Той е музикален продуцент, между прочим. Какъв странен ход предприема писателката Каролайн Ламп, за да си върне любовта на лорд Байрон? А. Започва афера с брат му. Б. Подарява му епруветка с кръвта си. С. Предизвиква го на дуел. Д. Изпраща му писмо с срамни косми. О, Боже мой! Може би, бе. Добре, че не са ми пращали такова писмо. Това време окусмението е било много. Байрон! Си върне любовта. Сега, този романтичен човек... Започва афера с брат, но не вярвам. И на мен ми звучи малко като сериал. Много 21 век е това.
подарявам, е проветка с кръвта си, това Анджелина Джули го правеше. Не, това да, това по-късно. Били Боб Торнтън. Предизвиква го на дуел интересно. Защо, Жора? Айде обясни, защо ще го вика на дуел, като... За да е готова да му покажа, че е готова да умре за него. А? От любов. Той да я убие. Е, той няма да убие, ако обича, няма да убие. Жените не сте много логични същества понякога. Аз съм за те. Аз съм за афера с брат му. Вие решавайте. Аз съм за це също. Не. За дуел? Да. Как ще не можеш да вземеш? Давай, стрелей. Аз също с тук двамата се дуелирайте и двамата сте капитани, така че не знам. Еднолично при вас Шпоху, е трудно. Като моята буквичка. Като само, Стефан. Че, да. Отговор С. Грешка. Отговор С предизвиква го на дуел. Ей, сега Криси, като разбира, че не е грешка. Ще умра. Не, никой няма да греш. Мислите, че не е грешка. Добре. А всъщност, обикновено избирате най-идиотското. Този път изневерихте на себе си и сгрешихте. Какво е? Е идиотското. Чудесно. И си представете само Каролайн Ламп е ирландо-английска аристократка. Жената, лудо влюбена в този романтик, както каза Криси, но с доста скандален живот и пълен с афери, брилянтен поет Лорд Байрон. Ето е и нея, красавица, омъжена, започва романс с него. До такава степен го желая, че се преоблича като паш, влиза в стаите му, в дома му, но в един момент започва да става изключително ревнива. Байрон не може да понесе това. Праща и писмо, в което и казва, че прекратява връзката им. И тогава се отключва някаква зверска лудост в тази жена. Като се стига и до това писмо, тази откачена история, вярвайки, че така ще припомни страстните им нощи на Лорд Байрон. Много не се случва. Лично. Окончателно се слага край на тази история. Браво, дали сама го предала плика или... Сама е предала плика сама или... Сама е валидна, той не е, тя е. Това бяха писмата от морето, които се пращаха, малко факти... пясък и съответно... Любопитни факти за годежни пръстени. Слушайте вашия въпрос сега. Подбора на цвети. Къде 84 годишната Мери Греъм намира своя годежен пръстен, изгубен преди 13 години? А в гнездото на сфрака. Б под възглавницата на бивш любовник. С върху морков изкопан в градината. Д в семейния сейф. Боже. Леле. Много е лесно. Върху морков тя е хопала. Криси, това е нашия въпрос. Пръстена е паднала, тя го е изгубила, морковчето така е пораснала. Ама морковчето расте надолу, бе, човек. Преди 13 години то... Морково расте надолу. Няма как да горе да... Кое нагоре има? Ами има това, дето прилича на копа. И дето го бъркат някой на Магданос. На Магданос по-скоро. Сега, ако за втори път Никола познае и ние не... Ама... Чай сега, това е много голяма... Подвъзглавница на бивш любовник. Значи най-тъпото е в семейния сейф. Ама вижте, за любовника е много логично. Семейния сейф е най-не... За любовника е... А в гнездо на сврака защо не си помислите? И аз така си мисля. Това е интересно. Да, какво ще кажеш? Интересно е в гнездо на сврака. Дай да рискуваме. Рискуваме какво да правиме, то като не го знаем, така или иначе риск. Бе, ние го знаем, ама за да става интересно за зрители. Айде ще кажем в гнездо на сврака. Викаш да рискуваш да чуеш Юли, защото никой друг не го предложи. Дай да рискуваме да чуеме Юли. И всичките камери в моята глава. Всичките камери върху твоята глава, защото отново имаше човек, който предположи верния отговор. Вижте го. И аз съм за морка, защото бях. Никола, просто интуиция. Отдолу е кулинарен до някакъв си. В интернет излязва точно това не с този морков. Между другото не е единственият такъв случай. Очевидно морковите вадят диамантите на повърхността. Аз се чудя, що с моркови не се търсят диаманти. Върни се тук, просто ми хареса. Ами дай да рискуваме и да заложим на това, което аз казвам. И така ли, когато не го знаем? Няма нищо. Ама не го знаете, ма чуйте и останалите просто. Така, историята е въпросната Мери Греъм, която е на 84, когато снаха и намира в градината пръстена, разказва историята, че е купала преди 13 години в градината и някак си изгубила пръстена, не успяват да го намерят. Тя решава да скрие от съпруга си, за да не го наскърби. Сина и купува почти същия, но не с диамант пръстена, с някакъв камък. И
Снеха я открива точно както виждате, прорасал моркова през пръстена. Така успяват да открият годежния пръстен. За съжаление, 5 години по-рано умира съпруга и тя казва, че единственото, за което съжалява, е, че не му е казал, защото той бил страхотен веселяк, завзек и щял да се шегува с тази история. Но тогава си е мислил, че това ще го нарани, че си е загубила годежния пръстен. Имаше един български филм, Петър Слабаков така намери убийцата на жена си след дълги години. А беше обвинил, че Да, но в Швеция има същата история. След 16 години отново прорастал през морков, през диаманте на халкана на друга дама. Така, айде да видим сега вашия въпрос. Какво принуждава 29-годишната Джена Хауъл да погълне годежния си пръстен? А, изтощителна диета. Б, отказ от страна на любимия да се оженят. С, кошмарен сън. Д, трафик на бижута. Ма ние защо се занимаваме с ням? Само с психично болни жени? Да се чудим какво са решили те. Кое беше психично болната на жената, която се изгубила пръста? Ами не, на тази тук сега. Диета. Може ли диета, Стефане? Заради диета да гълта пръстена. Какъв е смисъл? Второто ми звучи най-така логично, може би. Кое е второто? Отказа от това да се омъжи за нея. В смисъл, че е годежена, пък няма брак предложен брак, пък не се е състоял. Ма ти не изследвай толкова логиката. Тук много логика. Кошмарен сън и трафик на бижута. Трафик на бижута. Да не би той да е бил бандит, да е откраднал от трафик, да е пръстена, па да го търсят, па тя да... Жените много вярват на сънища, според мен. На сънища много. Тя сънувала нещо, прочела е в сановника и ако сънувате, да кажем, с фрака, трябва да глутнете пръстена и тя го глутна. Чудесно. Аз познавам хора, които са способни на това. Сън. Аз съм за сън. Ма не е много елементарно това, бе. Елементарно. Ти правила ли си го? Сън и да гълтам бижу. Как бе, така се пренасят през граници? Ти гълтава какво е принуждава? Ти знаеш ли, че... Ами след като е принуждава, трябва да е нещо по-опасно, според мене. Аз съм за трафик на бижута, Жоро е на сън, ама ти... Консултирай се с капитана. Не е нужно да... Да, да... Не, то е... Трафик на бижута. Трафик на бижута. Това няма да е това. Това няма да е това. Вие какво мислите? Аз за диетите сте. И аз съм за диетите. Аз, каквото каже Никола. Диета с гълтане на бижу. Така. Нещо с диетите ще е свързано. Не знам какво мислите, да видим сега някои познали. А, усмивка. Ето! Ние кой познава женската психика? Сън ми беше. Не и аз, обаче научках. Жори, извинявай. Извинявай. Така, сън е било, Стефане. Дамата сънува, и то точно преди сватбата си, там малко време, сънува, че престъпници, убийци гонят в някакъв влак. Мъжа и казва, трябва да скриеш пръстена. Гледа къде да го скрие и решава да го глътне. Събужда се след съня през нощта, разбира, че е сън, много доволна, продължава да спи. На сутринта обаче, когато става, вижда, че пръстена го няма на лявата й ръка. А малко по-късно изпитва странни болки в стомаха, разказва на мъжа си съня. Отиват в болница, правят рентгенова снимка и откриват, че всъщност пръстена е някъде там в стомаха. С ендоскопска операция вадят пръстена. Операция? Ендоскопска, да. Ти знаеш. Да. И вадят пръстена и укане жлъчки, камъни също вадят. Мене вече жлъчка не могат да ми извадят. Диаманти. Вадят пръстена, тя обещава, разбира се, съпруга си повече да не го гълта, но всеки случай вечер си го сваля и не го отпуска. Тя е била сомнамбул. Ами, Криси, не знам каква е била, но бъде много по-лесен начин да си извадиш пръстена. Представи си колко силен истински сън, някак си. Ето е тая сладорана. Много силно емоционален и просто го е направила. Любопитни факти за аристократите. О, тук нямаме проблем. Слушайте сега. Защо норвежката принцеса Марта Луиз заявява публично, че няма да използва кралската си титла за бизнес и лични интереси? А. Става рекламно лице на туалетна хартия. Б. Има любовна връзка с американски лечител. С. Произвежда сладки във формата на фалус. Д. Оглави движение в подкрепа на трансджендърството. Значи или е фалус, или е туалетна хартия. Да. Няма нищо. Никола, казвай. Не, се пари сега, че не знаеш. Роми, сладки, ако трябва да е сладки. Ти си сладки, ти? Такова чувство имам. Да, сладки с формата на фалос ли беше? Да. Това звучи най-така интригуващо. Еми да, бизнес. Бизнес се прави с сладки. Принцесата ще ми прави, разбираш ли... Да, с
сладките с производството на такива сладки. Ако държиме нишката на Никола като кулинар, да, като сладки, кулинар, може и на там да е. А, па може и да... Кажи, Никола, ти какво мислиш? А може и този път да ни изневери късмета. Не знам, много бъркан този път. А, няма такива. А любовна връзка? А може да е следствие на... А туалетна хартия, представяш ли си? Става реклама лице на туалетна хартия. Да, не мисля. Това е доста абстрактно, така звучи. Дай за фауз. Най-симпатично звучи. Не, хубаво, да. Дай да се разбере тук, че... Не, аз мисля, че вече трябва в крайна сметка да приключваме този късмет на Никола и да вдигнеш. Айде, добре. Туалетната хартия. Чакай, бе, не, бе, дай фауза, бе. Ние сме за фауза. Стига, ти си за фауза, аз съм за туалетната хартия. Е, как може да си ти точно за туалетната хартия, аз за фауза? Това не може да е. Туалетна хартия, а може пък това да е... Не, всичко е любов в този свят, нали? Цвети. Да. Затова... Бе. Всичко е туалетна хартия. Любов, чакай, връзка, абе, да изберете абе, нещо, интрига, може да си имаш гаични решения, да кажа какво да си решиш. Дигай се. Там не може да имаш любовна... Се, ама аз сега вие много ме... Любовна връзка и да си кралско особа. Добре, искаш, аз мило. Решавам бе. За сладките. Сладките. Да, сбъркате. Казвам си, симпатични сладки, но да видим дали са сладки. Би било хубаво. Сега какво да направим? Рубина позна. Да. Бе. Айде да видим. Не ти се доверих. Никой не позна. Никой не позна. Какво беше? Какво беше? С американски лечител имала връзка. Ми... Много трябва. То си е любов. Ма вие се шегувате с нас. То си е любов с американски лечител. Точно така. Това е шаман, с който тя започва връзка и ползва титлата си, като заглавява турнето, което правят с него, с лекции за самопознание, духовни някакви практики. Кръщават го принцесата и шаманът. Съответно, кралското семейство възроптава веднага и малко след това принцесата, ето я, качва пост в Инстаграм, който звучи. Напоследък се разгоряха дискусии относно използването на титлата ми в търговски контекст. Осъзнах, че това беше грешка от моя страна и много съжалявам. Разбирам, че подобно използване на титлата ми изглежда провокативно и след като обсъдих със семейството ми тези дискусии, реших да променя това. Така че, шамана е много противоречива фигура, никак не харесвана, защото говори с мъртъвци и обещава лечение шаман на раково болно. Никола, защото ти не позна, искам такива сладки. Но принцесата... Няма. Да ми направиш. Такива сладки можеш ли да ни направиш? Може, бръщо направиш сладко. Мъжи на спорта лагер. Мъжи на лагер и тя се побърка вече. Така, гледайте сега. Имате шанс. До сега всичко върви добре. Каква е тайната на младостта на прословутата фаворитка на крал Анри II, графиня Диана Дю Пуатие? А. Мазала се с кръв на лебеди. Б. Киснала се във вана с вино. С. Пиела злато. Д. Хранила се само сутрин. Пак психично болна жена. Само сутрин на пълно от вада. Жоре, всички жени са психично болни. Това е сексизъм. Какво само за един мъж не чух нищо? Кой е по-по-най... Нямаше за мъже такива въпроси. Как беше точно формулирана тайната? Мазала се с кръв на лебеди. Аз не съм чул кръвта на лебеди да има лечебни свойства. Ами да, ама тя пък може да е чула. В интернет да я прочела. Дали пък това злато бе? Правят се разни кремове, разни козметични продукти. Все някакви златни работи има там. Частички от злато. Вана с вино. Вана с вино много и скучно и то. Много скъпо да пиеш всеки ден злато. Скъпо, скъпо, тя е аристократка. За една седмица панагюрското съкровище ще го изпиеш. Ама сигурно някакви люспички. Ма той днес има шампанско със злато. Те са сини частички. Не е толкова скъпо. Ми не е толкова скъпо. Аз съм за лебедите. Ти си за лебеди. Аз съм за лебеди, ще видите. Да, тая красива птица да я колят, да... Кажи, кажете. Гадно ми звучи на мене това наистина. С... Не е невъзможно, в смисъл в тези години. Ти знаеш ли, че и лебедите може да са? Или злато, или лебеди. Или кръв от лебеди. Вие... Аз познавам психиката на странните жени. Довериме се. Сега ще видиш. Сега ще трябва да... Сега казваш ти. Свършва времето. Какво даде сега? Лебедите. Лебедите ли даде, майко? Нали казва, че са лебедите? Колебая се, ма май не. Внимавай, какво ще напишеш? На отметка, отметка. Внимавай, Гала, внимавай. Отметка. Па? Я? Не, познали са мамка. Не. Я? Стабилно. Ето златото е злато. Е, що не ме слушате? Ти даде всички отговори. Не, я първо за златото. А, дамата била изключителна красавица, много властолюбива, била е около, не около 20 години метреса на краля. А,
феноменално е изглеждала и на много късна възраст, когато краля умира. Тя се осамотява в замък, където живее и до 67 годишната си възраст. Един френски историк казва, че била невероятна красавица преди смъртта и точно отива при нея, говори с нея. И смята, че дори до 100 да е живяла, щяла да изглежда по същия начин. Тайната на тази красота е разкрита съвсем скоро, през 2008 година, когато се изследват останките на въпросната дама. Установява се, че в костите има много, много сериозно съдържание на злато. А тя е била почитател на науката и на алхимията по това време, така като нищо е успяла да прави злато от нещо и да си го пие. Да. Смята се, че наистина някаква напитка е направила, която е съдържала злато и която е пиела. Била е много младолика, но това не и се е отразило добре на здравето, защото пък усвояването на желязото някаква връзка става, имала е анемия, от която всъщност е лечила. Да. Или красив, мам, или дълголетен. Бе, много, добре, много добре върви. Много добре върви. Много добре върви. Играта ми харесва днес. Любопитни факти за Бродуей. Той е много лесен вашия въпрос. Наистина ви казвам, че ви е много лесен въпрос. Сега ще видите. С какво друго, освен с мюзикалите си, е известен Бродуейския театър Палас? А ежегодното провеждане на наградите Тони. Б лотария с билети за среща с известен актьор. С легендата за присъствие на призраци. Д подземен тунел, водещ към Сентрал Парк. Вау, ежегодно провеждане. Криси, не говориш ли за тези награди? Говориш. Мисля, че чух нещо да се спомена ли го това. Тони, Мони. Най-логично ми звучи наградите на мен до този момент. И аз мисля, че може да присъствие на призраци. Нямаш ли призраци там? Призраци. И аз така. Легенди за присъствие на призраци. Вижте какво, това е призрака на, кажи го, да е фантома на операта е там някъде. Само призраци ще. Какво друго? Подземен тунел водиш към Сентрал Парк. Еми, малко. Те си близко, да се казва. Повежда на наградите. Тони е. Не, чак да го запомня. Какво с друго е известен Бродуейски? Значи, ако беше с нещо, то ще е ежегодното провеждане. Да, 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 някаква легенда е. Легенда за призраците. Айде, добре. Дай за призраците. Аз съм за призраците. Легенда за призраците. А вие за какво сте? Ами аз съм за тунел. Ние сме някой да се разписеш с точка някакво. Не някой от отборите. Сега е много по-великодушен, бе. Поне някой. Искате да пише или да гледате? Гледаме. Гледаме. Познаха. Йес! Браво! Браво, Никола! Почнахте ги, то свършиха категория, но вие ги почнахте. Наградът Палас е известен с тази градска легенда, че има повече от 100 призрака, които се разхождат там. На Джуди Гарланд е най-известния, която е играла на сцената на театъра. Казват, че най-често призрака и застава до оркестрината, вратата на оркестрината. Юлка, там ми харесва, там си застава. Един акробат, който е имал фатален номер след по време на който умира. Играл през 35-та година, когато в театъра са играли водевили. Също се преминавал много често през залата, но около 100 призрака там така си се разхождат на воля. И на бащата на Хамлет призрака и той е там бил. Нали, Крис? Той е в Англия. Да, ме няма значение. Той лети на всяко лете. Те няма пространство за тях. Не, в Дания. Така, в Дания, да, нищо, Дания, да. В Дания. Да видим вашия въпрос. Сега има призраци или не. Какво са представлявали първите награди Тони? Дъвка, а за палка, гривна или щипка за пари? Б лични предмети на Антуанет Пери. С бутилка уиски или шампанско. Д карта на баровете в Ню Йорк. Сега. А сега да ви видим. Бутилка уиски или шампанско? Шампанско много френско ми е такова. И, като че ли не? Не ми се вярва на мен. Нали? Мисля, че да. Сериозно. Карта, Стефане, кажи, включи се. Палка, гривна, щипка за пари. То пък много варианти, бе. За палка, щипка. Аз съм за последното. Карта на за карта на баровете. Да. Еми, все аз бих изпълнил такава карта. Карта на баровете. Е, защо ще те наградят? Ти си великолепен актьор, дава ти в кой бар да ходиш. Ай, не, те хората пият често. Идеме по-удобно. По запалка и грино, това като не е такова, на тия на стрелбищата. Да, а да не е започнал така по-несериозно и да бъде с такива някакви предмети.
Като лотария, швейцар, нощче. Да, някакви такива. Дезодорантче. А бе, какво беше? Предмети на Антоанет Пери. Не знам коя. Че предмети има. Или за палките, или картата с баровете. Кое да изберем? А да ти за кое си? Аз съм за картата. Ами аре, барове, барове. А отговор, де е карта на баровете в Нью-Йорк? Е, не е това без теб. Еме, няма значение. Важно е да сте твърди и да не отстъпвате от резултата. Еми, да. Това е важно. Това ли е важно? Да, ми не е това. Не е това. Така, но ако иска да вижте верния отговор. Кой е? Запалка, грим. Ей, видяли, че е започнало несериозно. Несериозно е започнало, Криси. През 47-ма година, да, когато билета за наградите е еквивалент на Оскарите, театралния еквивалент, е бил само 7 долара. Днес средната цена е около 1000, има и много по-скъпи, разбира се, да, билети. Но първите две години подарявали на мъжете запалка или щипка за пари, а на дамите как почти дезодорант, Жори, щопи, гримчета някакви са им подарявали. Е, такива Сенки. Някакви неща. Гривнички. Така, това са били първите две години наистина наградите. И, то добре да не печелиш. Знаете, да, да, добре, гради, да видиме. Е, това е бе. Браво, честито. Е, дамата е победител. Честито. Нищо, че не трябва. Да, ние бяхме на всичко. На всеки въпрос бяхме на работа. Имаше голямо желание на гостите с много участие, въпреки че и време за почивка да имате, разбира се, но и работа, и хапва и помага. Ще минеш другата крайност.